Здравейте! Гледате предаването за общински въпроси и проблеми "Часът на кмета". Аз съм Бисер Илиева. И днес, както всяка неделя вечер, ще говорим на живо по общински въпроси. "Часът на кмета" вече трета поредна година остава единственото предаване в български ефир, което задава директно вашите въпроси към кмета на общината ви. За връзка с мен можете да пишете във Фейсбук на страницата ни "Часът на кмета" и на моята поща bisera.ilieva@canal3.bg. На ефирните ни телефони ще очаквам и вашите въпроси към кмета, който ще ми гостува днес в студиото. Телефоните за това ще виждате изписани по време на предаването. Преди обаче да започнем по същество, вижте някои от водещите новини от общините през изминалата седмица. Ремонт затвори моста в русенското село Басарбово, който разделя селото на две и е част от обходния маршрут по направление Русе-Бяла. Причината – рухна една от двете метални пешеходни пътеки до съоръжението. За щастие, инцидентът е станал през нощта и няма пострадали хора. Тъй като за моста се грижи Агенция Пътна инфраструктура, аварийните екипи започнаха да отстраняват с помощта на кран изгнилата конструкция. При работата им са скъсали водопровода, който захранва селото, и се наложило екипи на ВиК да отстраняват аварията, за да не се налага Басарбово да се снабдява с вода чрез водоноски. Изнервени шофьори и разкъртен асфалт. Това са последствията след тежката зима в подножието на прохода Хаин-Боаз от страна на Гурково. В началото на подбалканското градче има кратери пълни с вода. Освен дупките се виждат и стърчащи павета, които са част от старата настилка на прохода. Неравностите са предпоставка за аварии на превозни средства, както и за евентуални инциденти. Липсата на маркировка също създава неблагоприятни условия за шофьорите, особено в тъмната част от денонощието. Това е участък, по който преминават стотици товарни камиони всекидневно, тъй като е една от най-преките дестинации от юг на север и обратно. Римските терми във Варна се нуждаят от спешно укрепване. Заради студа, водата, която прониква в древните останки, замръзва, прави големи пукнатини и руши стените. Най-пострадали през зимата до момента са няколко свода, през които обичайно преминава голям туристически поток и при които съществува риск от падане на камъни. В следващите месеци предстои да бъде извършено реконструирането им. На последното заседание на Общинския съвет в морската столица бяха отпуснати 100 000 лева за ремонта. Предстои обявяване на обществени поръчки за избор на фирмата, която да изпълни дейностите. В момента сводовете са подпрени и укрепени с дървени конструкции, но въпреки това от тях падат камъни. Над 500 жители на Стамболийски излязоха на протест в петък заради некачествен ремонт на ЖП Подлес, който свързва северната и южната част на града. Шествието е срещу безобразието, цинизма и гаврата, на които са подложени жителите на общината. Недоволството е заради опасните пукнатини, които са се появили по време на ремонта и на които от фирмата изпълнител не обръщат никакво внимание. Протестиращите твърдят, че по този начин е застрашен животът на хиляди, които ежедневно ползват Подлеза. То е единствената безопасна връзка от южната страна на гарата към банките, общината, полицията и поликлиниката, разположени в северната част на града, обясниха недоволните. С кръст от над 1000 огнени буркана с мед отбелязаха деня на Свети Харалампи в Благоевградската църква във ведение Богородично. Десетки благоевградчани донесоха мед, който бе осветен от няколко свещеници. Бурканчетата бяха сложени на специално предназначени маси, постави се и свещ, която се запалва по време на освещаването. Единствено в храма във ведение Богородично в Благоевград бурканите с мед са подредени под формата на кръст и при запалването на свещите се получава уникален огнен кръст, който ознаменува празника на пчеларите. Клуб Свети Трифон Зарезан и кметството в село Априлово отбелязаха за 16-та поредна година Трифонов ден. Обичаят за рязване се извърши в лозовия масив на председателя на клуба Николай Филипов. По-късно тържеството продължи в ритуалната зала на селото, където се събраха всички членове на клуба, за да се похвалят с виното, което са произвели. Тъмносиво пони е най-новият обитател на Варненския зоопарк. Хана и Хари станаха родители на 7 февруари. Животното е от породата шотландско пони. Гледате "Часът на кмета". Никога не съм крила от вас, че моето сърце се намира в малките български общини. В последните години големите градове рязко се развиха благодарение на дейни кметове и на европейско финансиране и въпреки това постепенно българските градове обезлюдяват. Под натиска на множество фактори за сега няма причина да мислим, че тези градове отново ще кипят от живот, както някога преди. Какво е състоянието на градовете и селата извън столицата, говорим в предаването вече втори месец, като мои гости са кметове на по-малки български общини. Следва
Следващата седмица в предаването ще имате възможност да зададете своите въпроси към кмета на община Елин Пелин, а на 26 февруари ще ми гостува кметът на Великотърновската община Златарица. В часът на кмета в последните 3 години доказахме, че политическата сила, от която са издигнати кметовете, не е от значение. Не е от значение нито дали имат предишни мандати или пък са местни. От значение е единствено как кметът работи за общината си, дали изслушва гражданите си, дали се вслушва в техните искания и недоволства, дали възприема съветите им и дали подлежи на градивна критика. Днес ще ви представя един ден кмет, който кара първият си мандат в момента. Спечелил гласовете на своите съграждани още на първи тур на местните избори в края на 2015 година. Кметът на община Костинброд Трайко Младенов беше издигнат с листата на ГЕРБ и убедително продължава да се харесва на своите избиратели. Община Костинброд обединява 14 населени места, от които 13 села. Близостта на общината до столицата предопределя и бурното й развитие след 1990 година, когато на територията на Костинброд са изградени много промишлени предприятия и заводи. Задавайте своите въпроси към кмета на Костинброд Трайко Младенов на телефоните, които ще виждате изписани на екрана. Добър вечер, господин Младенов. Добър вечер. Благодаря ви много, че приехте моята покана за участие. Така една сравнително много красива община, много близо до София и все пак потресаваща предина на местните избори през 2015 година. Ви отредя да сте кмет на община Костинброд. Спечелихте с 51% срещу основният си опонент от БСП, който тогава взе 16%. С какво спечелихте гражданите на Костинброд е първият ми въпрос. Аз внимателно слушах вашите думи до момента. Факт е, че много и различни кметове спечелиха. Факт е, че в предходният ни мандата 2011-2015, един непознат кмет, дори не и от община Костинброд, спечели тогава от ГЕРБ. Той беше избран и му беше гласувано невероятно доверие. Въпросният човек, господин Милен Димитров, поведе общината в един нов темп на развитие. През този предходен преди мен мандат беше изграден и водният цикъл на град Костинброд. Изключително голям проект. Както за града и общината ни, и така и за цялата държава. Един от най-голямите проекти в програмата Околна среда. Тъй, че в този случай един кмет, който не е от общината, един кмет, който беше непознат за общината, наложи едно ново темпо на развитие на общината. И за мен беше изключително радостно, че бях от тогавашният му екип. Като заместник кмет в ресор устройство на територията, общинска собственост и екология. Така и цялият ми екип, който е в момента, много и малко се учи от предходният мандат и затова и сега и в момента и заместник кметовете, които са ми в общината, и хората на различни ресори в различните дирекции са хора, които вече се научиха да работят. Както и аз самият. Тъй, че ние през предходният мандат 2011 и 2015 доказахме, че можем и работим в интерес на гражданите. Тогава показахме с личен труд, с много средства, като цяло, които бяха инвестирани в общината ни по различни европейски програми и проекти. Тук така станах и разпознаваемо лице. Зрителите се чудят защо тогава предният кмет, щом е бил от листата на ГЕРБ, не се е кандидатирал за втори мандат. Предният кмет изключително рейтингово беше неговото управление в община Костинброд и изключително авторитетна личност като цяло, но предният кмет и по лични, и по здравословни причини се отказа. Да, факт е, че много трудно може да се чуе от мен да говоря аз или в първо лице. Ние сме един голям екип. Отказвайки се той, логично е дойде ред на някой млад, на някой човек, който е доказал своите качества, а именно аз. И в този случай потресаващата преднина се дължи на много неща. Дължи се от една страна на факта, че доказах. Аз и много години съм работил като юрист в община Костинброд, така и за голями фирми, така и като самостоятелна практика и хората в общината ме познават. В същото време екипът ни е изключително силен. Кметовете от предходният мандат са кметове, които кметуват в 13-те населени места и към момента и те са познати, разпознаваеми, помагат изключително много на гражданите в съответните населени места и един силен екип, който продължи. А не трябва да... И аз винаги изтъквам и един достоен човек, който застана до мен в изборите, които бяха за местна власт, и това е доктор Тенев, който е в момента и председател на Общински съвет Костинброд. Тъй, че както аз често споменавам, и една достойна листа от общински съветници, които влезнаха в Общинския съвет, и един креативен общински съвет, който изключително много помага в момента на мен като цяло. Включая и фактът, че гражданите оцениха и признаха свършеното от нас през предходният мандат, а и много от
партийните структури като цяло издигнаха свои собствени общински листи, но припознаха мен като кандидат-кмет на община Костинврат. Винаги е хубаво да има приемственост в политиките. Това означава, че общината занапред продължава да се развива добре и означава, че така осигурявате стабилност на инвеститорите. В крайна сметка те искат да има предвидимост. Каква е равносметката за тази една година? Първа, вече година и няколко месеца от вашия първи мандат. Равносметката направихме по един много интересен начин, който го направиха и много други кметове на други населени места, а именно ние направихме отчет на кмета. Отчет за първата една година от моя мандат, който беше прият изключително радушно от жителите на община Костинврат. Над 7000 са гледанията на този отчет, което е изключително голяма и популярна страница като цяло за това, което сме направили през предходната една година. И факт е, той е много мащабен. Факт е, че направихме адски много неща. Да, може да сме допуснали грешки някъде или не успяхме да направим някои от другите неща, но както и грешките, така и това, което сме си наложили като цел, все пак очакват ни още няколко години напред. Но най-важното е в кръга на приемствеността това, че след създаването на водния цикъл на град Костинврат, ние изградихме подземния град. Сега, тази една година, а и следващите 3 години напред, е много по-лесно да правим надземния град. Видимите неща, красивите неща за гражданите на общината. Но сега вече ние можем да правим улици, да правим детски площадки, тогава, когато цялостната и инфраструктура отдолу под земята вече е изградена. Сега вече може да правим цялостни асфалтови пътища, сега вече може да правим тротуари. Попаднахме на един ремонт, колегите вчера, когато дойдоха да снимат в Костинброд. Какво всъщност е това? Това е ремонт, ако не се лъжа, на мост. Аз се шегувам, но винаги го казвам и градивно като цяло. В предходният мандат с кметът господин Димитров правихме уличната регулация като цяло и изградихме кръговите, които станаха емблематични за градени като цяло. И аз това казвам, предишният кмет се запомни с кръговите, аз се постарая да се запомня с мостовете. Това е първият, ще има изградени още мостове. Той е изключително важен и ценен за общината ни мост, свързващ квартал на град Костинврат с най-голямото населено място след Градени, именно село Петърча. Изключително важен мост, през който преминават и много от тежкотоварните автомобили на логистичните и по-голями предприятия. Тъй, че инфраструктурата ни е преимуществена и изключително важна. Надявам се до края на този месец моста да бъде открит. А това беше един стар мост, който беше само с едно платно, който беше забранен за тежкотоварни автомобили. Сега, в крайния си вариант, 2 платна, тротуар, по който могат да минават майки с ковички или инвалидни ковички като цяло и даже отстрани на пилоните едни изключително хубави фигури, с които моста ще бъде и ще се запази, а и ще има и собствено име в бъдещ план. Ще дойдем да го снимаме, когато го откриете. Имаме зрител на телефона, Заповядайте. първи за тази вечер, с въпрос към вас. Добър вечер, в ефир сте, слушаме ви. Здравейте. Добър вечер. Здравейте, аз съм Тодорова, госпожа Тодорова се обажда. Искам да го питаме кога се обхване този подземен воден цикъл целия град. Защото много от... Да, този и канализацията. Ами това би се във водния цикъл. Мръсни канали. Кога ще обхване целия град? Защото много части от града няма все още канализация. Благодаря ви. Да. Още един въпрос. Да. Защо тези големи фирми, мастити фирми, си плащат данъците в София, офисите им се водят в София, а с тировете си съсипаха шосетата, пътищата в Костинврат? Резонен въпрос. Благодаря ви много за това включване в часът на кмета. Нека да започнем отзад напред. Жената е права. Защо да плаща данъци в София? Не би ли трябвало да ги плащат в Костинброд, ако там е седалището на фирмата? По-скоро въпросът е... За преминаващите, може би. Да, като цяло, защото фирмите плащат своите данъци, данък сгради, такса смет като цяло на територията на община Костинврат и то е изключително важно, за да може да създадем тази план сметка, с която е свързано почистването на града и на общината ни. Да, има голями фирми, има тежкотоварни автомобили, но ние се стараем, колкото можем. Все пак това е и ролята на други специализирани органи за спирането им, за преминаване. Винаги аз това казвам на гражданите като цяло има автомобили, които няма как да стигнат, примерно до части от
своите предприятия, които се намират вътре в сърцето на града ни. Но това са изключително малко и преди това ние им издаваме съответни разрешителни за преминаване, по които те да минават по съответни маршрути. Останалите по един или друг начин са шофьори, с които се справяме и ние. Ето, аз давам конкретен пример. Преди време имаше с съответна база. Тогава даже ние излезнахме заедно с гражданите. Общински инспекторат много ни помогна, но това е все пак и ролята на специализирани служби, като на МВР. Ние нямаме право да спираме съответните автомобили. А за водния цикъл като цяло, да, създаде се и водният цикъл е на една изключително впечатляваща сума, която беше реализирана като европейски проект, 97 милиона. Тя обхващаше над 41 километра водопровод и над 43 километра канализация. Отново споменавам, това са десетки километри. Но, за да стигнем тази сума, която може да бъде отпусната директно с кандидатстването ни през европейските програми тук в България, а да не ходим на пряко оценяване в Брюксел, което можеше да изпуснем в този случай питомното, гонейки дивото, ние прецизирахме и редуцирахме водния цикъл до определени параметри като цяло. Но в момента има възможност и той може да бъде развит и доразвит, надявам се, в моя мандат. Тъй, че той продължава. Продължава, да, знаем крайни квартали, като квартали Шийковци и Масло, които останаха извън водния цикъл като цяло, но предстои тяхното проектиране и евентуално свързване. Кога? Евентуално кога? Имате ли така година? Очакваме да видим първо как ще протечат процесите в държавата. Надявам се скоро да се успокои държавата като цяло, за да може да се отворят и съответните европейски програми и проекти. Надяваме се при положение, че ние като област, ето това често го казвам на гражданите, вече имаме ВиК асоциация, в която влизаме и 22-те общини, а и все още има области в България, в които общините не могат да застанат под една обща шапка, за да се кандидатства по един или друг начин, че това ще стане скоро. Но да, знаем докъде стигна водния цикъл, да, знаем как да продължим водния цикъл, да, екипът ни, който от предходното управление е тук, в община Костинброд, факт е и ние може да работим. Може да спечелим бъдещ проект и бъдещо разширяване. Какво предстои през тази година? Какви са проектите, които предстои да бъдат започнати и завършени или по които да се работи? През тази година продължаваме, както споменах, след изграждането на подземния, изграждането на надземния град. Тъй, че ние изключително много влагаме в грижата за малките деца, тъй, че продължаваме с много изключително интересни детски площадки, продължаваме с инфраструктурата на града ни. Именно всеки кмет може да каже най-ценното, което е, това е асфалт. Гражданите най-много признават това нещо като цяло. Тъй, че ще има улици, ще има бордюри, ще има нови тротуари. Това е едно от нещата. А изключително важният проект, който започваме в тази година и който ще се развива в 30-месечен срок, е свързан с професионалната гимназия по ветеринарна медицина и селско стопанство, което ние сме снимали. Между другото, много интересно изглежда тази гимназия с тези трактори, така че ровно паркирани пред самата гимназия. Ето е гимназията като цяло. Изключително авторитетна гимназия с изключително авторитетно име в цяла България. Въпросната гимназия има своето минало, а надявам се и своето бъдеще като цяло. Професионалната гимназия по ветеринарна медицина и селско стопанство беше предоставена от държавата чрез подписване на договор с областния управител, на нас, общината и вече общинска. Там по региони в растеж се предвижда един изключително голям проект, в който ще бъдат направени нови лаборатории, ще бъде изградена нова инсталация, отоплителна инсталация, отвън оградите вече са съвсем различни. Заповядайте след около година и половина. Ще има и площадки за игра. Визирам съответни кортове и съответни терени за футбол като цяло. Тъй, че ние ще се постараем едно. В гимназията да бъде вдъхнат този живот, който имал едно време и в нея отново да дойдат деца от цялата страна. Дори в момента в нея има деца от съседни наши държави, защото има общежитие. С тази гимназия и с бизнесът като цяло вече развиваме така наречената дуална система на обучение. Нещо изключително важно, изключително ценно и ние като община може да дадем пример в тази посока. Факт е, бизнесът има нужда от работна ръка. Факт е, че в последно време бизнесът търси повече работници, защото остават незаети работни места и самата ни община е подобен пример.
Бизнесът иска научени хора, които веднага след завършване на средното си образование да се врят в неговите среди. Тъй, че към момента вече протекоха преговори с една от най-голямите фирми за безалкохолни напитки и с една от най-голямите фирми в страната за алуминиева дограма, за да има подобни паралелки с дуална система на обучение. Техникумът има своето достойно бъдеще и ние ще го докажем. Двама зрители чакат за въпроси към вас на телефона. Добър вечер, в ефир сте. Да чуем първия ви въпрос към господин Младенов, кмета на Костинброд. Да, вие сте, здравейте. Аз ли съм? Да, слушаме ви. Обаждам се от Драговищец Иванов, се казвам. Така. Имам един въпрос към кмета. Преди 2 години чистиха реката. Къде са отпадъците в частните имоти и ние може да си ползваме нивите? Да изпрати човек да видят и да изчистят, защото струва пари. 10 имота са унищожени. Имате предвид, че все още там 10 имота вземаха парите, не доизчистиха реката и буклуците са в частните имоти. Добре. Благодаря ви. Благодаря ви и аз за това включване в часът на кмета. Още един зрител, да не го караме да чака. Здравейте, там ли сте? Да, чакам. Здравейте, в ефир сте, слушаме вашия въпрос. Да, тук са, да. Да, слушаме ви. Ало? Да, в ефир сте. Аз искам да попитам господин кмета, след като обрисува така добре, че всичко е направено в общината, ходим ли в село Царичина, знае ли къде се намира това село и знае ли малко останалите хора, които са останали там и живеят, къде пият вода, какво правят вода и какъв е път от там до там. Това са 3 км от градето до Царичина горе. Няма ли нещо да се погледне по-сериозно по тия въпроси и не да се хвалиме само в това, което е само в града, ами да погледнете останалите населени места към общината. Благодаря ви много. Благодаря ви много за това включване в часът на кмета. Говорихме за Царичина. Мисля, че цяла България знае за тази дупка. Тя е изключително интересна. За нея обаче ще говорим малко по-късно в предаването. Нека да отговорим на нашия зрител само за този проблем за водата и да се върнем на първата наша зрителка за сметищата в Драговищица. Така, значи аз, доколкото чух, господин Иванов, ще помоля да се обърне към нас, защото за тези няколко години нямаме писмени сигнали за това, че има какъвто и да е проблем след почистването на реката. Нито аз, нито екипът ми като цяло, визирам чистенето на реката беше преди няколко години, тогава съм бил и заместник кмет, нямаме подобна информация. Изключително интересно е, при положение, че минаха доста години, изведнъж господина да се сеща за подобно нещо. И къде и как и по какъв начин, при положение, че ние сме проследили цялостния процес по почистването и тя беше извън регулация посока друго село, Горяновци. Казвам го, защото аз съм бил в течение на нещата. Нямам подобна информация. А ако някой по някаква причина е чистил самостоятелно или тогавашният кмет като цяло, няма как да знаем всичко. Не, в интерес на истината, аз съм съвсем, понеже това беше ваш ресор, преди да станете кмет, вие бяхте заместник кмет с този ресор, съм абсолютно сигурна и много пъти се е случвало така, че да, реката се почиства абсолютно, но така доста пъргави граждани много бързо правят незаконни сметища. Дори, както се казва, човек няма време да реагира, да подаде сигнал. Интересен е въпросът, който господин Иванов зададе и по-скоро като жалба, но отново аз споменавам, дори и в ресора си като кмет преди около година с представители на областна администрация сме ходили по цялата река. Нямам представа. Отново може да се обърне към нас. Считам, че сме доказали през времето до момента, че може и максимално професионално помагаме на гражданите в подобни ситуации. За Царичина като цяло и за това дали има вода или не в Царичина, това е високопланински район. Изключително трудно е довеждането до вода, до там, пък камо ли откъде. Интересно ми е дали съответният господин е пък и гражданин на нашата община, защото ако беше, той често се случва. Общината ни има изключително много хора, които по настоящ адрес са на нейна територия, но не и по постоянен. И логично е, проявяват съответни желания, претенции и така нататък. Но най-вероятно до момента ще да има достатъчно разговори с кмета, който е изключително авторитетен кмет и на селата Градец и на село Царичина, който може да му обясни проблемите с високопланинските села като цяло.
Да, това е планина, това е труднодостъпен район. Да, животът на подобни места е изключително труден, особено тогава, когато няма формат и вариант за довеждането на инфраструктура. Питейна или електричество като цяло. Отново споменавам, подобни разговори сме водили често с представители от село Царичина. Факт е, те са 20 жителя, не повече в този район. В високопланински район, откъсната местност като цяло, не мога да кажа къде се намира съответният господин. И защо до него няма вода, а и дали изобщо може да има вода до там. При такива случаи винаги казваме тук в часът на кмета, сигнализирайте вашите кметове, защото те няма как да разберат какво се случва в общината. Ако вие така не подадете своевременно сигнал, имаме още двама зрители на телефона с въпроси към вас, господин Младенов. Здравейте, в ефир сте, слушаме вашия въпрос. Ало. Добър вечер, госпожо, слушаме ви. Здравейте. Здравейте. Не съм жител на Костинброд, но ми се налага често да пътувам до Костинброд. Така. И обикновено ползвам услугите на мои близки за разписанието на автобусите. Не би ли могло на спирката на гарата, а така също и на Белица на кръстовището, както и на метрото, тук не на Обелия, на Бели лом, ако не се лъжа, да се постави разписание на автобусите, които тръгват към Костинброд, а така също и от Петръч, които преминават през, особено през Белица, да се постави разписание, за да може човек да се ориентира на колко време. Иначе стои, чака и не знае кога ще пристигне и така нататък. Благодаря ви. И аз ви благодаря, госпожо. Сега господин Младенов ще ви отговори на въпроса. Преди това обаче още един зрител. Добре, изгубихме зрителя. Метростанция Бели Дунав, прав сте. Може ли да се сложи разписание на тези автобуси? И от кого всъщност зависи това? Темата с транспорта е изключително щукотлива. Няма кмет преди мен, който да не се е борил транспортът да бъде изчистен като формат за гражданите като цяло. Смея да кажа, че от предходният кмет бяха направени съответните маршрутни разписания, които аз успях, отново казвам, посока на приемственост, успях да съгласувам. А съгласуването е изключително сложно. Съгласуването е, защото ние имаме транспорт, който преминава през две области. Област Софийска и област София, де-факто София град. Съгласуването е изключително сложен момент като цяло. Успяхме, получихме необходимото съдействие както от Столична община, така и от областните управители на София и на Софийска област. И те минаха през Национална транспортна комисия. И изключително огромно постижение. Тъй, че разписанията, които да сложим и към момента, съвсем скоро няма да отговарят на реалните. Да, имало е въпроси и запитвания, но през годините имаме разписания от 2003, 2005, 2010, различни разписания, които по една или друга причина са били стиковани между автобусни превозвачи. Част от квотата ни за този междуградски транспорт като цяло от София до Костинброд, визирам последна точка Петърч, е и на Столична община, които имат също маршрутни разписания, тъй че въпросът е изключително сложен. Изключително сложна е и тематиката, свързана с крайната спирка, която трябва да бъде на метростанция Обеля. В момента водиме разговори с експертите по транспорта, с заместник-кмета на транспорта на столицата, тъй че ние сме изключително и много обвързани с столицата като цяло. Не само за транспорта, за инфраструктурни обекти, за обекти в областта на туризма, но транспорта, да, изключително тежка тема, изключително важна тема. Той е свързан с факта, и аз това съм го казал безброй пъти, при съгласувани маршрутни разписания да имаме вътрешноградски транспорт, защото ето както господинът преди малко се обади от Драговищица, много е трудно идването от Драговищица до централната част на града ни, от Горяновци, което е съседното село, няма директна връзка с централната част на града ни. Да, ние тези неща ги знаем, имаме експерти по транспорта. Маршрутните разписания в момента и да ги сложим, най-много да заблудим хората като цяло. Има ги на сайта на общината, сравнително актуалните. И въпрос на време и на още малко нерви като цяло, за да бъде изчистено напълно маршрутните разписания и да ги поставим навсякъде. Факт е, поставихме нови спирки в целият град като цяло и в съседните села. И продължаваме и работим абсолютно в сфера да задоволим интереса на гражданите за качествен транспорт с реални маршрутни разписания, съгласувани между нас и столицата. Въпрос на още малко търпение, както се казва. Да. Изключително голям интерес към вас, обаче, от страна на зрителите. Още двама чакат на телефона с въпроси към вас. Здравейте, в ефир сте. Слушаме вашия въпрос към кмета на Костинброд. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, слушаме ви.
Така искам. Аз нямам въпроси към кмета, искам само да го поздравя. Той е един страхотен човек като цяло. Надя Георгиева съм от Костинброд. Искам само да го поздравя. Изключителен човек, изключителен кмет. През цялото това време и като заместник кмет, сега като кмет, аз специално и както и моето семейство сме видели само хубаво, добро отношение. Поздравявам го за цялостната му работа. Да продължава все така в същия дух. Ние сме изцяло зад него. Благодаря ви много за това включване в часът на кмета. Важно е да имате подкрепата на гражданите. Разбира се, още един зрител. Дали сте там? В ефир сте. Добър вечер. Добър вечер и на вас. Слушаме ви. В ефир сте, много ви моля. Искам да попитам господин кмета, кога от Костинброд ще бъде изнесено промишленото животновъдство. Крави, прасета, които изключително много замърсяват околната среда, улици и така нататък. Не е редно на една улица от центъра на Костинброд да има животновъдни ферми. Предполагам, нямате предвид птицекомбината. Там говорите за по-едро животновъдство. Ферми. С по няколко крави, с по няколко прасета. Разбра ви. Добре, благодаря ви много за това включено в часът на кмета. Явно това е наистина проблем, щом зрителят се обажда. Може ли той да бъде решен и по какъв начин, след като става въпрос за частни имоти, примерно? Мога да отговоря. Мога да го кажа, че още в предходният ми ресор като заместник кмет по екологията, така и в момента проявявам пълна непримиримост към подобен формат на гледане на животни. Все пак имаме наредба, в която е показано и е написано колко и какви животни могат да се гледат в различните части на града. В центърът е напълно недопустимо. Отново мога да дам пример. Първият кмет съм, който през предходната година успя цял подобен животновъден обект, нерегламентиран, в първия район на града, да бъде изведен. Да бъдат изведени животните, които бяха там, с активно съдействие на Агенция по храните и на полицията като цяло. Продължаваме. Говорили сме с останалите стопани на подобни обекти, защото все пак... Чакайте, сега става въпрос за хора, които си гледат по 3 прасета в двора или... Да, става въпрос, но не толкова за едно прасенце или няколко кокошки, а по-сериозните и те, когато са свързани с по-голями животни като цяло. С крави, с кози и така нататък. Да, факт е, да. Отново казвам, проявявам пълна непримиримост. Общинският инспекторат е много ден в тази посока. Имаме актове, фишове, работиме с Агенция по храните. Съвсем скоро отново споменавам до подобен обект, който наистина няма как да съществува в центъра на града ни, в непосредствена близост до училищата. Говорил съм с дадения стопанин, надявам се на пролет той да изведе животните си. Надявам се доброволно, но ние сме показали винаги непримиримост в тази посока, защото непосредствено до обекта има невероятна общинска площ, където ще направим една малка детска площадка с едно малко центърче за почивка. Визирам няколко беседки и така нататък, точно за гражданите. Няма как до тях да се разхождат голями животни. Няма и да го допуснем. Направили сте обаче един страхотен фермерски пазар. На мен лично това много ми харесва. То всъщност не е фермерски, а земеделски май беше. Изключително добра идея е това за хора, които искат да продават продукцията си там, където я произвеждат. Имаме на територията на град Костинброд два регламентирани земеделски пазара. Тези два земеделски пазара са едни от малкото регламентирани по принцип в София област. Направихме ги на самият път, така нареченото Ломско шосе, път 281, който е една от двете пътни артерии, които свързват тази част на България с северо-западна България. Това е един от пътищата, който минава през Петрохан, през Балкана. Тъй, че логистично е местоположението на двата земеделски пазара с активното съдействие и помощ на Агенция по храните. Виждате табелки, поставихме химически тоалетни, има необходимите предпазни средства, които са направени така, че да могат да спират автомобилите. Тези пазари са съгласувани с Агенция пътна инфраструктура. Да, създадохме тези два временни земеделски пазара, а от миналата година имаме и първият регламентиран в София област животински пазар, който е в центъра на града ни, който пазар отваря врати всяка събота сутрин от 8 до обед
и който се пълни с животни, с продукти за животни, с различните препарати и така нататък, които трябва да се дават на животни и така нататък. Тъй, че да, направихме 2 земеделски пазара и 1 животински пазар. И там може да се изкарват тези голями животни, не и в дворовете. От тази година започваме още по-строго да следим за съответната наредба. Няма да ни стигне времето, господин Младенов. Много зрители чакат на телефона с въпроси към вас. Нека да чуем още 2. Здравейте, в ефир сте. Слушаме вашия въпрос. Там ли сте? Добър вечер. Добър вечер и на вас. Слушаме ви. Казвам, че Маргарита Георгиева и по-настоящем живее в село Богьовци. Моите въпроси към господин Младенов са 2. Първият въпрос е свързан с обезопасяване на детската площадка в село Богьовци. Това обезопасяване не се случи. Той беше казал, че през месец декември миналата година областно пътно управление е получило документите, но това не е така. Съгласуването на проекта за обезопасяването се случва през януари месец. Та въпросът ми е кога ще бъдат изградени пътните неравности, които ще обезопасят детската площадка. И втория ми въпрос е какво е неговото мнение и как той ще съдейства така, че двете концесии, едната в село Богьовци за добиване на пясък и другата между Опи, Цвет и Безден за добиване на варовик да бъдат спряни. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Чакайте, господин Младенов, още един зрител, защото много давна чака. Здравейте, там ли сте? Слушаме ви. Здравейте, слушаме ви. Само моля ви, намалете телевизора, за да се чуваме по-добре. Ало? Здравейте, слушаме ви. Ало, в ефир ли съм? Да, в ефир сте, господине, слушаме ви. Така, жител съм на Костинброд. Така. Не съм доволен от отговор на въпроса за транспорт. Така. Например, от Белица до метростанция Ломско шосе с автобус се пътува за 6 минути. А на Белица, ако изключиме времето от 6 до 8 сутринта и от 16 до 18 вечерта, се чака по 20 минути обществения транспорт. Конкретен въпрос. Маршрутка номер 40. Ще я възстановите ли? И втория въпрос. Как общината контролира обществения транспорт за този участък, който говоря? Благодаря ви. Добре, прекъснахте. Иска да ви питам дали сте сигнализирали кмета за тези свои въпроси. Винаги ми е много интересно дали хората сигнализират кметовете. Как обаче наистина ще решите този проблем с транспорта? Във вашите правомощия или зависи от Комисията по транспорт в Столична община? Нека да започнем отзад напред с този наш зрител и тогава ще отговорим на гражданката с в този случай аз първо ще отговоря, както започнахте, отзад напред. Първо на зрителя, който надявам се да е наш гражданин на нашата община, след което ще отговоря на госпожата, която не е жител на нашата община. Не е жител. Отново потвърждавам, това е изключително голям проблем, защото много пъти съм си говорил. Факт е, че изключително много са гражданите, които живеят на територията на общината ни и не променят своите адреси. Факт е, че не е достатъчно това, че те имат настоящ адрес на територията на общината ни, а нямат постоянен адрес. Защо? Защото общината ни е някъде около 17 500 жители, 12 000 са на територията на град Костинброд. А като цяло с живущите, които са само с настоящ адрес, но живеят постоянно на територията на общината и може би влизаме в челната тройка. Ние сме на 6-то място по брой жители в София област, може би ще сме в челната тройка с около 30 000 жители. Но какво се получава? Много от тези граждани, които нямат постоянен адрес на територията на общината, ни проявяват изключително много претенции. Изключително много претенции. В същото време тези граждани биват обслужени административно от общината. В същото време тези граждани по един или друг начин използват нашата инфраструктура като цяло. Чакайте, къде плащат данъците си? В същото време те плащат данъците си в София. И в същото време проявяват изключително много претенции към това какво прави общината ни като цяло и как се справи общинската администрация, пак камо ли дори сведене до къде са стигнали дадените неща. Но те колко са граждани на общината ни като цяло в този случай, за да изявяват определените претенции. Първо ще отговоря за това и на господинът, който се надявам да е гражданин на нашата община. Визирам следното. Транспортът като цяло. Редовността на транспортът го следим както ние, така и аз разчитам на активно съдействие от страна на гражданите. За тези години, поради ред причини, нямаме много сигнали и жалби от тяхна страна, защото все пак при един сигнал или жалба ти трябва да застанеш с името си.
трябва да посочиш адреса си за кореспонденция. Факт е, че визирайки той съответното Ломско шосе, откъдето преминават автомобилите като цяло, там минават не само автобусите, които са на Костинброд, но минават и автобусите, които са на Годеч, на Берковица и още много други, защото Ломско шосе е точно такава главна пътна артерия като цяло. За въпросната маршрутка 40 имаше невероятно голяма подписка, за да може да се запази тя и да продължи да съществува като цяло. Но поради ред причини други хора я спряха. И ето какво се получава. Типично за нашето общество. Едните виждат хубавото, докато другите върват срещу него. Сега дълъг е коментарът ми за това, защо вече я няма въпросната маршрутка. Дълъг е и коментарът ми за това как ще се развие транспортът ни като цяло, защото отново споменаваме и изключително щекотлива тема и аз предполагам, че ще чуя още въпроси в тази насока като цяло. А за село Богьовци, въпросната госпожа я познавам, както тя, така и нейният съпруг не са жители на нашата община. Не плащат данъците си на територията на нашата община, проявяват претенции за това какво ще направи администрацията на нашата община. Казвам го съвсем метафоричен текст, ми да отида да си пита районния кмет, при който е. Докато ние сме свършили всичко, което е необходимо. Да, за въпросните изкуствени неравности община Костинброд направи проект. Финансира го, създаде проект. Община Костинброд съгласува проекта. Община Костинброд е говорила с областно пътно за правенето на изкуствените неравности, но отново искам да кажа, в този въпрос има тънка уловка. Пътят, върху който трябва да се направи, е подведомствен на областно пътно. Това е път 3-811, който свързва Ломско шосе с магистралата за Калотина. Имате предвид, че той е държавен? Да, той е държавен. Тъй, че да, общината можеше да го направи по ред причини, но няма как и няма как да отдели средства за държавен път. Съгласували сме, говорили сме с съответните органи и това нещо ще бъде направено и това нещо ще бъде факт. Но малко търпение. Отново казвам, ето, конкретен пример. Гражданите на общината ни проявяват търпение. Тези, които нямат толкова право да искат, да могат да направят, проявяват повече нетърпение. Типично е като пример, през настоящата година по един или друг начин ще започнем една кампания, която е напълно доброволна за промяна на адреса. Все пак гражданите могат доброволно да го направят, не по задължение. А за концесиите, за които госпожата спомена, да, общината е напълно запозната с всички концесии, концесионни договори, с всички проучвания на нейна територия. Но все пак ние сме орган на местната власт и ние сме администратори, тъй че ние преди, както излизат хората най-често на съответни недоволства, въстания и така нататък, трябва да изчерпваме абсолютно всички модели, които са необходими. Отново споменавам административни, ако трябва и по съдебен път. Да, едната кариера е изключително опасна за карстовите вододайни части на града ни като цяло, докато другата, която е на територията на самото Богьовци, е за кварцов пясък и е доказано, че ще бъде използвана 1 или 2 месеца през годината, но тя не е свързана с зривни, с изкопни работи, които могат да повлияват по някакъв начин на природата. Отново споменавам, напълно запознати сме, работим както административно с РИОСВ, с Министерство на околната среда на водите, ако се наложи дори и с Министерство на икономиката, което дава съответните концесионни договори, така и за съответни концесии или за проучвания водим и съдебни дела. Какво стана с тази кариера, която трябваше да бъде между село Балша в район Нови Искър, той е в София, и в части от Костинброд? Какво стана с тази кариера? Тя беше много спорна. Аз тогава получих множество сигнали от кметове, че такова нещо, така да кажем, се заформя. Какво се случи? Изключително обширна е площта на съответната кариера, която обхваща както територия на община Костинброд, визирам села като Драговищица, Горяновци, и територия на София, на по-голямата столична община като цяло, до Житен, Мрамор, основно в територията на Нови Искър като цяло. Вие тогава се събирахте да протестирате, си спомням, кметовете? Онова, което ние направихме още тогава, както и в момента, е, че от една страна гражданите направиха едно гражданско сдружение, наеха своя адвокат, който води делата, от друга страна, както община Костинброд, така и община Нови Искър, като част от Столична община, заведохме дела за проучванията, които са за съответната кариера. На настоящият етап делото от страна на Столична община е загубено за съответните проучвания. Костинброд продължава да води делото. Искаме тройна експертиза, искаме да докажем евентуалната опасност, която може да се получи за съответните Какви биха били щетите?
Ако се допусне тази кариера? Аз не съм експерт в тази посока и разчитам на експертите, разчитам и на вещите лица, които ще бъдат назначени от страна на съдът. В този случай тройна експертиза като цяло, тъй че очаквам тяхното крайно решение и заключение, но в основни линии опасността ти идва от факта, че част от вододайната зона за Костинброд и за съответните населени места се намират там, намира се в близост и може да се получат сериозни проблеми за водоснабдяването на населените места. Казвам, сериозни проблеми могат да се получат, защото аз като юрист не мога да казвам конкретно да, може да стане това или няма да стане другото, при положение, че разчитам на компетентното решение от страна на многоуважаемия съд. Няма да ни стигне времето, господин Младенов. Обещайте, че ще дойдете пак, за да отговаряте на зрителски въпроси. Още двама зрители, последни за днес. Нека да чуем техните въпроси, ако имаме на линия. Ако не, продължаваме нататък. Здравейте, там ли сте? Да. Здравейте, госпожо, слушаме ви. Добър ден. Здравейте. Много съжалявам, но аз искам да попитам за маршрутка номер 5 до Чибалци. Така. Може ли тази маршрутка сега са само 3 на ден да се увеличи с още 2 поне събота и неделя летния период от месец май до месец септември или от юни до края на август? Просто нямате си на представа какво чудо е пътуването събота и неделя. Плащам си данъка, вила имам там, не съм жител на Костинброд, но данъка отива в Костинброд. Все пак и ние сме хора. Една маршрутка събира 10 седящи и още поне 30 сме правостоящи. Много благодаря за отговора. Аз ви благодаря за това включване в часът на кмета. Още един зрител имахме, който чакаше отдавна. Здравейте, дали сте там? Да, чакам. Здравейте, да, в ефир сте, слушаме ви. Да, добър вечер. Добър вечер. Вижте какво. Искам да кажа, че Костинброд, ние живееме от много години в Костинброд, той заприлича на европейски град. И благодарение на господин Младенов, който е толкова любезен и внимателен към хората, никога няма да върне човек, няма да му откаже абсолютно нищо. И много се грижи за всичко. Такъв кмет няма да се намери на друго место. И му пожелавам и следващия мандат той да бъде. Благодаря ви много за това. Много е добър, много учтив към всички хора, е много внимателен. Много нещо направи за Костинброд. Много нещо. Благодаря ви много, госпожо, за това включване в часът на кмета. Още въпроси задавайте на нашата фейсбук страница Часът на кмета, канал 3. Там можете да получите отговори на въпроси, за които, за съжаление, днес няма да ни стигне времето. Господин Младенов, тази маршрутка номер 5 до Чибаловци има ли как да бъде увеличена през активния земеделски сезон на тези малки стопани, които имат вилички и все пак гледат в градината си някакви зеленчуци? Помагат. Както споменах, в момента тече съгласуването на новите маршрутни разписания, които искаме да увеличим и като честота. Запознат съм с факта, че малки автобусчета отиват по съответните населени места, особено Чибаловци, към което аз имам много личен сантимент. Все пак баща ми е оттам. Чичо ми е бил кмет на Чибаловци, дядо ми е бил кмет на Чибаловци. Нали, казвам го така като приемственост като цяло, тъй че борим се и ще има необходимата честота и необходимите условия, за да може наистина гражданите да отиват на своите вили и породни места. Борим се и ще направим всичко възможно. Кажете за Царичина. Обещахме на нашия зрител какво се случва в Царичина. Аз лично винаги съм търсила от чисто журналистическо любопитство да разбера в тази прословута дупка в Царичина какво има. Как ще изглежда Царичина в следващите години? Може ли да бъде направена това малко селце, в което казахте, че няма много жители, да бъде направена в една наистина туристическа атракция, защото там има какво да се види? Съвсем прагматично гледайки за Царичина и за феномена Царичина, аз винаги съм споменал, че моята предизборна програма е много прагматична. Да, ресорът ми в сферата на строителството ме тласкаше натам, за да може програмата ми да бъде една истинска програма, от която винаги съм се шегувал, че останалите кандидат-кметове можеха само да преписват. И в тази програма едно нещо беше много и малко по-различно и странно, и това е развитието на феномена Царичина като туристическа атракция. В предходният мандат
с предходният кмет много сме говорили за това нещо и за формата и варианта в общински имот в непосредствена близост до нея да бъде направен един музей от открит тип с всичките истории за нея, с всичките насоки и там туристите да могат да, проявявайки интерес, да се запознаят с различните теории за това какво представлява феномена Царичина. И да, смея да кажа, работим много активно в тази посока, защото дори и в момента, отивайки туристи там, виждат просто една поляна като цяло, която все пак се води таен, секретен военен обект, но съвсем близо до нея може да бъдат предоставени възможност на гражданите да се запознаят с теориите за центъра на света, с предсказанията на Ванга, с това, което Дънов е споменал за Царичина и за това, че дъновистите всяка година се качват горе. Да, много са историите за Царичина, много е мистицизма около нея и считам, че при едно подходящо развиване за нея като туристически обект, може да привлечем туристи не само от България, но от цял свят. Дайте, моля ви, да обърнем внимание и на децата. Винаги питам кметовете това. Как работите с децата? Вие сте изградили 3 центъра. Според мен единият е наистина уникален. Аз такъв не съм срещала никъде. Център за работа с деца на улицата. Какво представлява този център? Социалните услуги на територията на община Костинброд са изключително развити. Да, ние искаме да бъдем първенец в тази сфера, не само от регионален, но и от областен, дори от национален мащаб. Не може да сравняваме все пак с голямите областни градове или голямите общини като цяло, но на територията на община Костинброд се развива изключително активна социална дейност. Аз считам, че това е важно и изключително важно, защото социалната дейност и социалният ресор като цяло е малко по-невидим. Той не е като асфалта, не е дори като транспорта. Той остава малко настрани. Той е насочен към групи, граждани и хора, които имат специфични нужди и които трябва да бъдат задоволени. Но аз винаги съм казвал едно нещо и това е, че по развитието на социалните услуги в една община се вижда колко е европейска тази община като цяло. Напълно сте прав. И не случайно много пъти казват, че общината ни е изключително социално насочена. Да, имаме център за работа с деца на улицата. В този център са деца, които по един или друг начин намират подходяща среда именно в него. И там те се учат, там имах съответни кръжоци. Там ние утвърдихме една традиция и това е, че на всеки 3 март децата правят постановка в голямия салон на нашето читалище пред препълнена публика като цяло. С тези деца се работи много. А какво значи деца на улицата? В интерес на истината не съм срещала точно тази формулировка деца на улицата. Касае се по-скоро за деца, които по един или друг начин има проблеми в семействата. Затова Центърът за работа с деца на улицата работи много активно с социалните служби в град Костинброд, както и с местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Касае се точно за подобни деца, където има съответни проблеми в семействата им, проблеми, които имат самите деца или проблеми, които създават самите деца. Но мога да кажа, че сега в момента децата там, които са около 30, са изключителни деца. Изключителни. Самият екип, който работи с тях, е от изградени специалисти, психолози, социални работници, самият ръководител на центъра. И центъра предоставя изключително много услуги. Съвсем скоро открихме и фитнес, който е за дечицата там. Имат възможност да се обучават, имат различни паралелки като цяло, имат възможност за изобразително изкуство, да показват творби като цяло. Имат собствени изложби. И това е една от социалните услуги. На територията на нашата община, освен социалния патронаж, имаме и център за обществена подкрепа, който отвори врати в предходният мандат, а от нова година вече отвори врати и Център за социална интеграция и рехабилитация за 40 нуждаещи се граждани. Но вече в посока възрастни или болни граждани, както и за самотни граждани. Посоката на общината като цяло е в още няколко неща, а именно Център за временно настаняване от семейен тип. Работим активно и с фундации за предоставянето на общински терени, за да бъдат направени апартаментчета за деца, които да бъдат изведени от проблемни семейства и там да се грижат за тях. И изключително много сътрудничим на гражданско движение, което на територията на нашата община, на територията на село Безден, искат да направят център за онкоболни дечица.
Там считам, че и държавата, считам, че и общината трябва да помогнат напълно. Имате една страхотна църква, която все още е в строеж. Това пък е другата така страна на нещата. Изключително така приветствам кметове, които развиват не само социалните, но и духовните така, възгледи на гражданите, както се казва, много красива църква. Да, факт е. Започна при предходният кмет. Предходният кмет помогна изключително много. Помагат граждани, помагат фирми. Надявам се при мен, като трети кмет, да бъде и финализирана тя като цяло. Намира се в самото сърце на града и аз считам, че камбаната на тази църква е именно камбаната, която ще дава ритъм на нашето сърце, на сърцето на града. Църквата вече е с много напред в строежа си като цяло. Църквата е с име, което ще бъде Свети Константин и Елена и е непосредствено свързана и обвързана с миналото на нашия район като цяло, а именно, че на територията на нашата община има древно-римски, ранно-византийски разкопки, имало е голяма резиденция на император Константин Велики и по един или друг начин ние даваме достойно място и за развитието на християнството като цяло. Да, отделяме изключително много за духовния живот. Тази година от нашия скромен бюджет на общината ще отделим повече от 80 000 лева за развитие, за помагане на църквите, като част от нея ще отиде именно от тази сума и в село Богьовци, където въпросната госпожа не е наш гражданин, не е наш жител, питаше за изкуствените неравности. Там имаме изключителен обект. Той е културен обект от църква Света Петка, национален обект от културно значение като цяло, където ще я реновираме и възстановим за туризъм. В тази насока културно-религиозният туризъм е изключително важен за нашата община. И като казахте културен туризъм, последно изречение, изключително много ми харесват празниците, които правите. Празник на зелето в Петърч, Шопски Нанис, фестивал за пояс, Хайдушки ручей и други. Обещайте, господин Младенов, обаче, че ще ми дойдете пак на гости, защото изключително голям зрителски интерес към вас. Надявам се, в скоро време да имате една свободна неделя в програмата и да дойдете пак на гости в часът на кмета. Аз ще ви обещая, ако и вие ми обещаете нещо, на един от тези фестивали, които изборихте, или на празника на зелето, пък вие да дойдете на гости в нашата община. С най-голямо удоволствие. Благодаря ви за това. Благодаря ви за това участие в часът на кмета. Така се разделяме днес. Следващата седмица ще бъдем отново заедно в часът на кмета в неделя точно в 8 вечерта. То тогава подавайте сигнали по всяко време на денонощието на нашия фейсбук профил часът на кмета. Помнете, че вашият град е вашия дом и го пазете. От мен екипа на предаването, прекрасна вечер и успешна нова седмица с програмата на Канал 3.